Здравейте, твичери! Сега с Васко отиваме да гледаме една мега яка въдица, руска, която била специално направена за твичинг на воблери. А както знаете, един воблер, за да работи, е добре да се твичва, затова и така се казва и каналът. Та Васко ми обясни за тази въдица и сега ще ходим да я видим. Въдицата е на руската марка Nord Stream, а все пак руснаците са едни от най-върлите щукари, костураджи, пастърваджи. Все пак 70% от рибарската индустрия се прави за Русия, така че щом руснаците са я направили, значи наистина трябва да е нещо много добро. Но все пак искам да отида да я видя и лично. Оказва се, че само един човек в София има такава въдица и трудно да се вкара, и си я вкарал някъде от Литва ли, Латвия ли, нещо такова. Те трябва да отидем сега и ще я погледнем за какво става на въпрос. Момчето, при което отиваме, е приятел на Васко и е някакъв маняк на такъми. Има 6 стели от различни години, от 2007, 2010, Дайва, Бранзино, въобще топ модели на макари и на въдици. Лами гласи, такива стари хубави въдици по 1000 лева и твърди, че тази въдица за щука му е най-добрата, която има. Та затова отиваме да видим какво е това чудо. Модела е Скаут, така са го кръстили. И сега се разминаваме с този пич, сега отиваме да я видим, се надявам да имаме възможност да я тестваме на живо. В нета я гледах, пишеше на нея Twitch Special. Значи си е специално за Twitch и може да твичва и доста големи воблери. По думите на Васко. Сега отиваме да видим за какво става на въпрос. И ако ми хареса така на тръскане, може би някой ден ще я ползваме на примамки, да си поръчам и аз една такава, да видя за какво става въпрос като марка. Хай! Добър как вечер! Аре, че се неси. Хай! Скаута накрая него го пазиме, всъщност от него тръгна всичко и него пази. Прекъснах клипа, обадих се за подкрепление за хеви въдиците, защото с тия дваната лайтери тук не се получат нещата при анбоксването на хеви шита. Давайте, момчета, какво си хареса? Пак нещо 3-12. Не, естествено, нещо лайтер. Аз напускам. Аз това не съм го виждал, я да го ядете. Да, ви имате пчето, айде го. Ей! Значи руснаците ме разбиха с детайл, честно да ви кажа, не очаквах това специално да ме впечатли, но всяка въдица, която вадим до тук, дори ниския клас, личи си, че е нисък клас, нали, по материалите, естествено не мога да сравним с по-високия клас двигач или по-високия клас макродържач, обаче детайла на всичките е железен, човек, наистина. Много хубаво направено. Много хубаво са, явно са отделили Light Game Series, е това. Чакай да покажа нещо на камерата. Ето. Това изглежда много прилична въдичка. Значи, ето тук може да видите въдичката, но нещо, което мене ми направи веднага супер впечатление като род билдър. Забележете наснатката, ето тук. Е така, не знам колко ще фокусира. Фокусира. Може да видите усилването на точно където влиза въдицата. Забележете. Брутално. Да, вижда се, че е удебелено. Да, удебелено, усилена, интересно. За да издържа, да не се пука при натоварване голямо. Пише Light Game Series. Да. Много иновативен, интересен макародържач. Най-вероятно е супер удобен. Не съм пробвал. Но като цяло въдицата е много. High Modulus Carbon. Много пипнат. И да, ми прави впечатление, супер балансирана и да, приятна. Да. Е, това е нещо, което аз исках да разгледам, защото ми направи страхотно впечатление. Как изглежда тази въдица, казва се амулет. Аз само ще ви покажа кълъвчето. Кълъвчето не знам. Кълъвът е брутален, хор. Гледайте поглед отблизо. Много хубаво изглежда тази въдица. С макародържач Fuji нищо не е ефтин. Вижте само водачите. Погледнете водачите колко яко изглеждат. Не съм виждал такъв водач между другото. С двоен крак. Две ключета с двоен един. То това е ретро, ако питаше дали тия водачи не го кефят. Това е ретро, ама то това е идеята според мен е нарочно. Да. Защото вижте цялата въдица, идеята е да бъде все пак от... Амулета. Викингите могат с такива въдици. Не, не. 19 век са ги виждали такива въдици. А, подигравчи сте видео, ама тая не е от тази серия, пичове.
Само аз да ви кажа, ще има мега яка въдица, която аз с нетърпение чакам да видя. Траутист. Траутистът изглежда брутално. Беше изчерпана, което значи, че ще е брутално. А изглежда макародържача, е типично пипнат вече. Ето там са гонили японските въдици като макародържачи, като вид направен корк, вид метален, изобщо брутална работа. Сега ще видите вие въдиците, които са от Асгард серията. Въдиците на боговете. Сега най-важното нещо, това което аз лично нямам търпение да видя. Добре, ще му пуснем скалда, защото Василий трябва да си ходи. И вадиме скалда само заради него. Ще оставим Тора за накрая. И съм викнал Асен, тежка категория, за да види и той тежките въдици, а не само лайтовиците. Защото тук с Васко и с Аделин видяхме само лайтовиците, нищо по-хеви не погледнем. Я да видим сега това, заради значи, което... Според мен не е това хеви скала. Не, той е най-лекия между другото. Това скал от хора е въдицата, която всъщност моя приятел, с който име Иван, ни каза за нея. И всъщност каза, че той не е пипал по-яка штукарка. За Twitch пауза. Говорим за Twitching. От тази въдица тръгна всичко. От тази въдица и от този модел тръгна всичко тук, което в момента говориме. Защото той каза, че за него това е най-добрата въдица и аз просто директно му повярвах. Мисля, заради много фактори, разбира се, но каза, че реално за това качество на тази цена няма абсолютно никакъв нищо подобно на пазара въобще в света. И това е пак с Mitsubishi бланка. Вече е без един водач. С Mitsubishi бланка, сглобена е в Южна Корея и е изцяло изключително за руския пазар като модел. Защото целта на тази въдица е да твичва воблери с почти всякакъв размер, включително акцията, която той ми беше разправил, е, че акцията, която е показана на въдицата, всъщност не е теглото на воблера или на примамката, която може да хвърлите, а теглото на воблера, който може да твичвате успешно. Да, той това обясни с неговите какви воблери може да твичва. Да. Затова е Twitch Special, защото специално въдицата е разработена специално за Twitch. За нас, за Twitch Fishing. Като тази въдица, която може да твичвате воблери до 25 ли беше или не, до 18 грамов воблер. Тази въдица тежи под 100 грама. Значи такава със сигурност аз ще си закупим. В момента, в който и в Русия има бройки, защото в момента няма. Мишак, кажи сега как твичва тази въдица. Първо, като я хванете, изглежда тотално дърво. След като работите с примамки с нея, тя тогава оживява. Иначе на самото тръскане, тя точно заради това, заради може да твичва воблерите, върха е екстра, екстра, екстра фаст. Смисъл, вещо клета хванах с нея, аз се бех заблеял нещо, те просто ти се самозасекох. Общо взето си ги хвана сама и това е поради строя. И доста добре пипната и точно това, което търсех аз, това, което очаквам всъщност с Васко и това, което неговия приятел ни каза за тази въдица, с твичването на воблерите, то ако ги твичнете така както ги твичвам с другите въдици, направо излизат отгоре. Необходимо е дори съвсем лек твич. Аз я пробвах с примамки от 5 грама до 30 грама и се справя добре с примамки от 5 до 30 грама. И вече нали, твичва воблери между 115-130 мм, твичва перфектно воблерите. Тия малките 65-тички ги прави спрели. Наистина много добра въдицата, първо ще правя тестове за нея и ще ви говоря много за нея, да видим как ще тръгне изобщо това нещо с тази въдица, защото все още и предстоят доста тестове. Доста тестове. След половин година ще има ревю за скала. Айде да боксваме другите въдици, тая ми оставете, защото даже няма и да видите, тя си стои в нас. Единствената бройка. Единствената бройка, извлечена от някакъв магазин около Москва. Залежава единствената. Добре, момчето, оставаме и да правите хеви стъп. Чао от мене и успех. Е, свършиха лайк въдиците и ти си тръгваш. И излъга, че си тръгваш. Ей, чакай, направим една снимка. Общо. Продължаваме адбоксинга с хеви шита. Асенката го хвана тоя фенир, зор да го види. Виж го, Асенка, виж го. Това е пак от серията, не знам какво означава фенир според викингската митология и история. Пишете долу в коментарите, ако знаете какво означава фенир. Много добре балансирана двойца. Тя е дълга, бе, човек. Тя е дълявка, 2070,
10.32 направо е бутално. Аделин, тръсни, да тръсни! Не стой без много, бе, моля! Да, че може да загрее! Загрее, да ти се щупи китката, да! Тя много безтегловна, бе, супер балансирана. Я, бе, с тия лагахте хората, да, и аз. Сериозно, бе, много балансирана, бе. За май се паше много, бе. Просто перфектен баланс. Чай, аз да покажа тук дизайнерската част. Тук даже не се вижда, но има едни такива перлена боя, човек. Иначе пак е Mitsubishi Carbon, японски. Карбона си личи, че е яко пипнат. Те тук ще покажеш усилената бланка. Я покажи ти, покажи. Чак след водача прави с идеята да се усили максимално бланката в горната част да не се цепи при свърх резки мятания, при по-голяма примамка. Това позволява, защото най-често въдиците се чупят веднага след снатката, когато се претовари с много голяма тежест. И това го слагат цел да се усили. Аз до сега не съм виждал такова подсилване никъде. Ми виждал съм само във въдици, предимно мачове и т.н. шаранджийски от високия клас. Но това говорим вече за спининг въдица, която е помислено и усилена. Стига, аз до сега никога не съм виждал спининг въдица с... Да, също и това ми направи впечатление още в началото, като ги... Това е джигов модел и то е усилването е заради резките подсечки и много вероятно и заради това, че като се лови при зимни условия в студа, карбона леко отслабва, да. И да няма чупения на пръчката. Общо взето карбона е брутално, брутално качество, може да се види колко финна е самата, самия строй на карбона. Фало е звънлив, като го чупнеш, звъни. Това го разбираш само тия делине като род билдър. Ей, добре, че дойде Асенката да направим анбоксинки на някоя едрагоница. А тая даже не сме стигнали, сега ще видите тора. И какво си подготвим, пак тук си се харесал нещо. Гравитито ли? Гравитито го гледахме на далина, нали? Ми не помня. Не сме гледали без мене. Тенка може... А, Experience! Experience пак е с тоя... Не, то е UTC Technology. UTC. Аре, Асенка, ти си. Останете до края, за да видите тора. Тора. Бога на боговете. Пак е от Asgard Collection-а и е най-добрата въдица, дали не? Мега як кълъв, не знам за въдицата, ама кълъв е много як. Виж само акцията, прочити. Мари, 40-130. Ама виж на 40-130, провери къв грамаш е въдицата на тая акция и на тая дължина. Защото тя е осмица, 8-2, колко е 2,40-2,50? Там някакъв 2,30-2,40. И тая е много барната въдица. С сериозна акция 25-80, джиг специал. Много бързо въдица. Тие, какво джига, бе? Тая ще му хареса на геле капацитето, да. На геле. Според него е, това е джиговата въдица. Колко е? 25-80. Дали може да се използва и за нещо друго, освен джига? Може, естествено, за джеркове, за... Добре, тя не е ли прекалено твърда за джиг? За дунавски джиг с големи глави е перфектно, защото там на места се ползва 40 грама глава и повече. Не, 50-60, даже 60 грама не мога да пробиеш някой път течение. Тръсни, тръсни, момче, да. Това е твоята акция. Ти хареса, подарявам ти. Има ли по-голяма акция? Ако има, може за следващата нова година дръжка за знаме да си направи. Дръжка за знаме. Не, интересна е въдицата, аз се шигувам, обаче въдицата е много... Прави впечатление, че всичките им въдици са супер добре балансирани. Нали? Да, самата, да. Това, което ти каза, че не е нужно макарата да се балансира. Точно. Е ли самата, когато въдицата е добре балансирана... Теква макарата хожда тук. Да. Е, тук сега ще ви покажа. 70 карбона е... Карбона е... Карбона пак е... Да, пак страхотен. Прави впечатление, че бланките, на всички бланки са заложили да са хубави. Дори тази, която е ерия въдицата... артефакта, бланката е безкомпромисно качество, има самата бланка. Еми тая пак е от това Mitsubishi Carbon, който е японски. А тая е много як цвят, не знам тук дали успявате да го видите, едно такова маслено синьо-зелено стои. Един тюркуаз. Много интересни цветове са ни въдиците. Пак с макародържачи Fuji, тази пак има от скъпия модел. Караме бюрото, хора, рекламна пауза. Караме бюрото. Малко по малко магазина се сглобява. Предположи горе-долу колко пари струва Invicta. Към 200 лева, нещо 250. Давал надолу и отдолу. Сериозно, бе? Да, бе, човек. Да, без пари. Да, 100 лева. Без пари. Да. Няма такава бъдица за 100 лева. 100. 100 лева. За тази акция не знам дали е по 100 лева, обаче другите, които бяха по 100 лева. Уникална пръчка. Да, ясен, че взимай и ти си хареса и тук. Ти търсиш спайкър. Сега отваряме стандарт 7, 28, 24.
Това и аз не съм го виждал. И тук е страшна изработка тотална. С карбонова дръжка отпред. Гайка. Това е 2070 кабрана. 2070, джиг специал 728. Пак ли е джиговица? Да, брутална въдица, брутална въдица. Аз със сенката тръска въдици и стръпвам, защото е чупил въдици за по 1500 лет. Зелински, и тая е подсилена. И явно джиговите ги подсилват умишлено. Както обясня Сен, защо вече. На тая му много интересно. Гледай как е снатка в снатка и не виждаш къде ти, къде ти свършва снатката, човек. То така е по-чувствителна и по-добра парабола прави въдицата кривата на огъване. Все едно, ел, тук ти е продължение на въдицата. Много интересно. И пак е подсилено тук с карбон. Това пък неверно не съм го виждал никак. Виждате стандарта, от към детайл изглежда брутално. А, стандарт of Russian Jig. Стандарт of Russian Jig. Jig Special Series. Добре е, някаква имитация на Fuji е това. High Mollow Carbon Style. Ще им дойде от ниските серии, обаче е тук на кефи завършващото. И тая е твоята сенка. Виждате спайкъра. Кой това да търси? Спайкър. Спайкър. Его е. Ексобразната оплетка на карбона. С Fuji макародържач. Зелен. Там. Да, и тук отново името на въдицата. Те първа ще видим и ще разглеждаме и ще умуваме на тия пръчки. Колко е стегната и е супер безтегловно. Това е бруталната. Епичният момент не е заснет, когато един казва 12-42. Записвало е, но е бил замъглен. Жагата е мега добра. Виж усилката на целия как е ексобразен. Тук има много изразе концепт. Тук има някаква концепция, пичове, дето трябва да видим това. Генезис, концепт генезис. Пак е Fuji. Е, това не знам какво е, това е някаква умини завършик. Ти кое каза за завършика? А, на самата дръжка. Много детайл е вкарали, е много красиво. И следващото какво е? Флагман? Флагман, това всичко са флагмани. 4.18 акция е тази конкретно, която аз хвалях. Не съм гледал какви акции има. Не има флагман 10.40. 10.40, 2.60. Това е общо взето, гледам, пише, че е въдица за всякакви видове риби. Виж какво са цепнали. Да, те, както виж, си ги означават. Много прецизно изглежда пръчката. Добърна, вярвам, че не е високия клас и въпреки тази... Пичове, тази въдица според мен ще е доста ефти. И руснаците си имат универсалка. И са ги кръстили All Round Series. За СИО, пак карбонова, на всичките въдици има държачи за примамка, хора. Това, което при повечето въдици, особено на висок клас, липсва, да се добавя Fuji, тук си го има и то е по много як начин направено. Защото при повечето въдици стърчи така и е миксирано и пак се закачва въкното и затова са го махнали. Тук може да го ударите назад и по този начин не ви пречи въкното, когато мятате и когато хвърляте. Има го на почти всички модели този кукодържач. Да. Аз те бях карал преди години да ми слагаш на въдиците. Да. Неща, те хората карат ли те да ми слагаш? Ми случва да държа, няколко човека са ме карали да ми слагам. Повечето си купуват някакви на Fuji пластмасови. Да, да, аз си купувал такива, ама изпадат на... Пада, да, ластик, особено от слънцето гори. Да, е, това е въдица, може би 140-150. Перфектно. Само, момчета, завършваме с топа на топовете. Тора. Тора. С бога на викингите. Тор. Тази въдица ще дам на Аделин да я отвори и да я тръсне първи. Като един истински лайтър. Това е лайтовата бъдица на Тора. Те ти го чука. Анбоксни го, тук вече всичко е доста прецизно и с найлон. Причи си, че тук вече всичко е в найлон, всичко е... Само като се види калъфа, като калъфа е, е като на скалда същи. Първото нещо, което ми направи на мен впечатление преди да отворим и казах тази въдица трябва да отворим да я видим, не знаех, че това е високия клас, но предполагах заради кълъфа. Вижте, кълъф просто мега як. Въдицата пак е
Скигам водачи, доста детайл е вкаран. Това според мен е скаут на стероиди, хора. Пак Mitsubishi Carbon, пак е, ето Asgard Collection. Пак е Asgard, е, Стор, какво да е? То е бога на Asgard. А, тръстаме са, то чук. Не можеш да го тръснеш, повярвай. Това направо почна тук лаката да вибрациш. Тенис лаката. Е, много добро бе. Това сигурно... Я тръсни бе, тръсни бе. Гледайте, гледайте са. И не мръдва. Рамото ми мръдва мърицата, бе. Е, все пак и 40-130. Това ще е на гелето любима. Това е за джъркове. Кой обича лови на джъркове е буквално детската му мечта. Да, тестват. Само вижте, вижте върха. И не мърда. А само да ви покажа какво усилие полага. Права лудница. Биг бейт. Тая помежду другото Марто си я поръча. Ма него го няма. Поръча тая за Биг бейт, защото мисли да лови само с големи примамки. Ето го Тора. Както каза Адалин, пак е с Mitsubishi Carbon японски, който е високия клас. Asgard Collection, тая въдица ще си е тясно специализирана. Само вижте акцията, 40-130 за големи примамки. Макародържача е... Fuji от най-висок клас и е с двоен винт, с двойно осигуряване против разхлабване. Ага, ясно, да, защото тук се прилага голямо усилие, да, заради това е двойното. Да. Даже ако не се лъжа, има и гумен пръстен, който... Точно с това... А, стига бе! Не се лъжиш! Ей, тоя сенката как виждам! Затова те извикахме! Защото отнема ти каза Маделин и Васко как гледаха тия въдици. Само прочетоха на кълъп акцията и бутат така странично. Та, няма да е скоро. Тук на Тор приключваме това видео. Ако ви е било интересно, ударете един лайк, абонирайте се за канала, смачкайте червения бутон долу. И ако искате да видите тези пръчки или част от тях, или Адалин и неговият аквариум, който му стои в момента на видеото, заповядайте тук на Тодор Джебаров 43А. Направил съм ви карта като на съкровища, така че да може да стигнете лесно. Но ако не се ориентирате по нея, ще направя и дронски кадри, защото адресът е труден за намиране. А взехме този адрес, понеже е близко до река и може да тестваме въдиците буквално пред магазина. Правиме вир, зарибяваме, така че благодаря, че изгледахте целият клип. Айде, чао и до скоро!